Здравейте! Почивката свърши, вече се прибрахме в Лиц и съм страшно изморена, но искам първо да ви покажа нещо, а именно своето лице. Виждате ли тези несъвършенства тук? Виждате ли тези пъпчици тук? Черните точици, още пъпчици, ще си махна очилата, даже за да ги видите по-добре. Истината е, че не съм ползвала Lumi Spa от около няколко дни. Не знам колко точно, но със сигурност за поне 4-5 дни не съм ползвала Lumi Spa и кожата ми е в това състояние. Ще попитате защо не съм използвала Lumi Spa. Ами така се стекоха обстоятелствата, нямаше време, случиха се много неща, почивката мина много набързо, така че резултатите са на лице. С това видео целя да опровергая коментарите на някои от жените, които казват, че Lumi Spa не дава резултати или не работи, или резултатите са краткотрайни и после отново кнето се появява. Ами както знаете, в постоянството се крие силата. Трябва да сте постоянни, търпеливи, за да получите желаните резултати. Няма магическо копче, което да натиснете и видите ли вие да получите тази блестяща и сияйна кожа, особено ако не полагате усилия за това. От днес започвам отново да използвам Lumi Spa редовно и след около 2 дни ще се включа отново, за да видите какви са резултатите върху моята кожа. Ще си направя даже снимки с преди и сега. Така, чао и до нови срещи!